За онези невярващи, които не вярват, че грабването е в Библията, може би е нужно да започнем с твърдението, че всеки път, когато призовава хора от земята преди те да са починали, Бог ги грабва. Това е така с Енох, който ходи по Бога и не се намираше вече, с Мойсей, с Илия и с Филип по пътя за Азот. След възлизането си до третото небе, апостол Павел пише, че църквата също ще участва в грабването, в което ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с възкресените в облаците, за да посрещнем Господа във въздуха и така ще бъдем всякога с Господа. Думата грабнат е гръцката дума харпазо, преведена на латински като рапее, което показва, че както думата грабване, така и доктрината за грабването са в Библията. Противно на апостол Павел обаче, някои либерални учители твърдят, че това учение е възникнало през 18, а защо не и 19 век. Проблемът с това твърдение идва от книгата Откровение и там 5 глава, където ясно се вижда милионно множество от царско свещенство, които се покланят пред агнето в хваление не някъде другаде, а реално в небето. Защо не са на земята по време на голямата скръб? Как са стигнали до небето, където стоят пред престола? Са все въпроси, които могат да бъдат отговорени единствено и само чрез учението за грабване на църквата преди голямата скръб. Както ще видим малко по-късно по време на реформацията, с навлизането на исляма в Европа, ескатологията на протестантската църква е повече от противоречива. Лутер вярва в внезапен край на историята, докато Калвин е повлиян от ескатологията на Еразъм Роттердамски. Де факто, единственото, в което са абсолютно сигурни реформаторите, е, че има антихрист и той не е някой друг, а папата в Рим. Именно за това започва търсенето на адекватно богословие на последното време, което произлиза от есхатологията на апостол Павел, книгата Откровение и апокалиптичните пророчества на книгата Данаил. Още през 1674 г. Томас Колиер проповядва за грабване преди скръбта. Питър Жирил в книгата си Към освобождение на църквата твърди, че Христос ще дойде във въздуха, за да грабна светиите и да се върне в небе преди Армагедон. Бе по-късно открита Америка и Джон Уинтроп пророкува, че там ще бъде основан Новия Иерусалим през 1630 година. Пол Ривиера, един от организаторите на Американската революция, обявява крал Джордж за антихриста заради декрета, че истински са само тези пари, които носят кралския образ. Около 1740 година, докато учи в семинарията в Бристол, Морган Едуардс пише есе за премилениалното избавление на църквата от голямата скръб. Филип Долдрич 1738 година и Джон Гил 1748 година в своите коментари върху Новия Завет говорят за грабването на църквата, а Джеймс Макнайт 1763 година и Томас Скот 1792 година получават, че праведните се взимат в небе преди съда. Адвентистът Уилям Милър прави изследване на Данаил и Откровение и предполагайки, че Данаил е писана 457 година преди Христа, изчислява, че Христос ще се върне след 2300 години или през 1843 година. Когато това не се случва, един от най-добрите буквални преводачи на Библията, Джон Нелсън Дарби, стига до решението, че старозаветният часовник на Данаил просто не се отнася за църквата. Дарби намира отговор на своето търсене в една книга на Мануел Луканза, издадена около 1770 година на испански и преведена на английски от Едуард Ирвинг през 1830 година. Опитите да се припише диспенсионализма на 15-годишната Маргарет Макдоналд, която вижда видение на грабването през 1834 година, са несполучливи, тъй като Ирвинг и Дарби обявяват своето тълкуване години по-рано. Днес знаем, че има цяла поредица от тълкователи и библиисти, които през вековете са писали за грабването преди голямата скръб. Ще дозовем само два документа в авторство на Ефрем Сирни и Климент Римски, които са преведени на български език и които определено говорят за това как праведните се вземат преди скръбта. Църковните отци, които вярват в премилиалното взимане на църквата от света, съвсем не са малцинство. Ириней пише за Папий, ученик на апостол Йоан, че той е чул от Йоан за Господното учение и за последните неща, че ще има милениум след възкресението от мъртвите, когато лично Христос ще установи своето царство на тази земя. Ириней пише и за царуването на Антихрист 3 години и половина в Иерусалим. Юстин Мъченик в диалог с Трифо 140 година пише: аз и други, които са право разбрани християни по всички въпроси, сме сигурни, че ще има възкресение от мъртвите и 1000 години в Иерусалим, който ще се построи, разхубави и увеличи, както пророкуват Езекил и Исаия. Юстин вярва, че един от ортодоксалните аспекти на вярата по негово време е именно премилениализма, като пише: и даже
един човек, който без нас на име Йоан, един от апостолите Христови, който пророкува чрез откровение, открито немо, че онези, които вярват в нашия Господ Исус Христос, ще живеят 1000 години в Иерусалим, а след това вечното възкресение и съд на всички хора ще се случи. Тертулиан, съвременник на Ириней, също вярва в физически милениум в Иерусалим преди възкресението. Обяснимо е, че през вековете е имало хора с такива разбирания, тъй като самата Библия говори за това. Но нека видим какво казва тя за грабването на църквата преди скръбта. Първо Солунци 4.13. А не желаем, братя, да останете в неизвестност за уния, които умират, за да не скърбите както другите, които нямат надежда, защото ако вярваме, че Исус умре и възкръсна, така и починалите в Исус Бог ще приведе заедно с Него. Защото това ви казвам чрез Господното Слово, че ние, които се останем живи до Господнето пришествие, няма да предварим починалите, понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик при глас на архангел и при Божията тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха, и така ще бъдем всякога с Господа. И те насърчавайте се един друг с тия думи. Думата грабнат е гръцката дума харпазо, която се превежда на латински рапере, което на български се превежда именно като грабване. Откровение 4.1. След това видях, и ето врата отворена на небето, и предишния глас, който бях чул да говори с мен като тръба, казваше: възлез тук и ще ти покажа това, което трябва да стане подире. Църквата съвсем явно не е част от събитията, описани след Откровение 3 глава 20 стих. Тя е включена отново едва в видението на небесния град. Гръцката фраза мета таута означава след тези неща и е използвана в началото, след това и края, подире на Откровение 4.1. След тези неща се отнася за нещата, които ще се случат след описването на събитията, касаещи църквите в Ефес, Смирна, Пергам, Тиатир, Сардис, Филаделфия, Лаодикия. Възслед тук и ще ти покажа това, което има да стане подире, отново мета таута. Това подире е определено след времето на църквите и потвърждава въпроса относно времето на изпълнението на всички събития между Откровение 4 и 22 глава. Те трябва да се случат след нещата, описани за църквите, т.е. след грабването на църквата, след като църквата е вече там горе в небето. Ако Христос казва, че нещата в Откровение от 4 до 22 глава трябва да се случат след това, то църквата е грабната преди събитията, описани в Откровение 4 до 22 глава, и след събитията, описана за църквите в Откровение 2-3 глава. Следователно, църквата присъства на земята по време на изпълнение на събитията, отнасящи се за църквите, но не и след това. Думата църква и църкви са споменати 19 пъти в Откровение 1 до 3 глава и нито веднъж в Откровение 4 до 22 глава. Откриваме ги едва в заключителната част на книгата. Ако дори предположим, че църквата е на земята по време на голямата скръб, защо не е спомената нито веднъж? 24-те старти представляват светиите. Единственото място, където те са споменати след Откровение 4.1 е тронната зала в небе. Не земята, не голямата скръб, а небето и Божието присъствие. 70-та седмица на Данаил е времето, когато всичко описано в Откровение от 4 до 19 глава и Матей 24-25 глава ще се изпълни. Тя се отнася за Израел, не е за църквата. Взетите от скръбта не може да са грабнатата църква, тъй като това би предположило частично грабване, за което няма библейско доказателство. Лука 21:34-36. Но внимавайте на себе си да не би да натегнат сърцата ви от прияждане, пиянство и житейски грижи и ви постигне оня ден внезапно като примка, защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на цялата земя. Но бдете всякога и молете се, за да сполучите да избегнете всичко, което предстои да стане и да стоите пред човешкия син. Исус обещава, че спасените ще се считат за достойни да избегнат всичко и да застанат пред Божия син. Нещата, които спасените ще избегнат, са споменати в Матея 24 глава, Лука 21 глава, Откровение 6 до 19 глава и се отнасят именно за голямата скръб, от която църквата ще бъде спасена чрез грабването. Римляни 5.9. Много повече проче сега, като се оправдахте чрез кръвта му, ще се избавим от Божия гняв чрез него. Първо Солунци 1.10. И да очаквате неговият син от небесата, същият Исус, когато възкреси от мъртвите, който ни избавя от идещия гняв. Пак Първо Солунци 5 глава от 1 до 11 стих. Защото Бог ни е определил не на гняв,
но да получим спасение чрез нашия Господ Исус Христос, който умря за нас, тъй, защото било, че сме живи или че сме починали да живеем заедно с Него. По време на голямата скръб има осезателна промяна на Божието отношение към човечеството като цяло, от това на милост в Откровение 1 до 3 глава, към това на съд в Откровение 4 до 19 глава. Печатите, тромпетите, чашата на Божия гняв визират картина на осъждение по време на Данаиловата 70-та седмица. Ако църквата е наистина оправдана днес, няма причина тя да преминава отново през тези събития. Присъствието се определя от специфичности и характеристики. Ако църквата е на земята по време на Откровение 4 до 19 глава, то тогава нейното присъствие трябва да има видими белези. Такива обаче не съществуват след Откровение 4 глава, 1 стих. Откровение 3.10. Понеже си опазил моята заповед да търпиш, то аз ще опазя теб от времето на изпитанието, което ще дойде върху цялата вселена, да изпита уния, които живеят по земята. И не на последно място, разлики между грабването и пришествието, които виждаме от Новия Завет. При грабването има взимане на вярващите. При пришествието има идване с вярващите. При грабването светиите отиват в небе. При пришествието светиите идват на земята. При грабването земята не е съдена. При пришествието земята е съдена и праведността е възстановена. Времето на грабването е неизвестно. Времето на пришествието е по-специфично и в хронологичен ред. Грабването не е описано в Стария Завет, докато Господният ден, денят на пришествието, е описан в Стария Завет. Грабването е само за вярващите. Пришествието е за всички. Грабването е преди деня на гнева. Пришествието е в края на деня на Божия гняв. При грабването Сатана не е споменат въобще. При пришествието Сатана е вързан. В грабването Исус идва в облаците. При пришествието Исус идва на земята. В грабването Исус взима невястата. В пришествието Исус идва с невястата. Грабването е видяно само от неговите. При пришествието всяко око ще го види. След грабването започва голямата скръб. С пришествието започва милениума или 1000-годишното царство на Христос, физически присъстващ на земята и царуващ с възкресените светии на своята църква. В Откровение 19 глава 7-8 стих се говори за църквата, която идва с Христос на земята. Но как църквата може да се връща на земята, ако първо не е била грабната от земята? И най-вече обещанието от Откровение 3 глава 10 стих ще опазя от, буквално преведено, ще опазя като извадя извън. В същия стих фразата да изпитам онези, които живеят на земята, не е езикът, който описва църквата, а по-скоро прави разлика между уния, които са на земята по време на скръбта, и църквата, която явно я няма във времето на голямата скръб. Вярването, че няма да има грабване на църквата, или то ще бъде след голямата скръб, или след милениума, не може да обясни защо църквата присъства в 70-та Данаилова седмица, без да е била в първите 69. То отрича и неочакваното време на грабването. Грабване след скръбта не дава отговор кой ще насели милениума, което води до отричане на милениума с физическото присъствие на Христос и абсурдното твърдение, че ние днес живеем в милениума, който е започнал в деня на 50-ница и продължава 2000, а не 1000 години, и то без физическото присъствие на Христос. Грабване след скръбта няма как да обясни притчата за съд на кози и овце от Матей 25 глава при пришествието, защото как би имало вярващи в вечни тела, ако преди това те не са били грабнати преди скръбта? Грабване или пришествие? И двете означават едно единствено нещо – среща с Бога. И всеки смъртен човек, мъж, жена или дете, трепери пред вечните думи на Библията, отредено на човеците еднъж да умрат, а после съд. И там, пред големия бял престол, ескатологичните теории няма да имат никакво значение за теб или за мен. Единственото, което ще има значение, е праведност, която идва от умиването с стоящата от Голготския кръст кръв на Сина му, за да освети всеки човек с освещението, без което никой няма да види Бога. Затова, преди да говорим за богословие, на теория, всеки един от нас трябва да е наясно с този един единствен въпрос. Как живееш пред Бога днес? И аз съм длъжен да те попитам най-важното. Ти готов ли си? Ти готова ли си да се срещнеш с Създателя? Вярването, че няма да има грабване на църквата, или то ще бъде след голямата скръб, или пък след милениума, не може да обясни защо църквата присъства в 70-та Данаилова седмица, без да е била в първите 69. То отрича и неочакваното време на грабването.
Грабване след скръбта не дава отговор кой ще насели милениума, което води до отричане на милениума с физическо присъствие на Христос и абсурдното твърдение, че ние днес живеем в милениум, който е започнал в деня на Петдесятница и продължава 2000, а не 1000 години, и то без Христос. Грабване след скръбта няма как да обясни притчата за съд на козе и овци от Матея 25 глава при пришествието, защото как би имало вярващи във вечни тела, ако преди това те не са били грабнати преди скръбта. Откровение 19 глава 7-8 стих се говори за църквата, която идва с Христос на земята, но как църквата може да се връща на земята, ако първо не е била грабната от земята? И най-вече обещанието от Откровение 3 глава 10 стих ще опазя от, буквално преведено като ще опазя, като извадя извън. В същия стих фразата да изпитам онези, които живеят на земята, не е език, който описва църквата, а по-скоро прави разлика между ония, които са на земята по време на скръбта, и църквата, която явно няма във времето на голямата скръб с Антихрист. Читателят на Библията е изненадан, че думата Антихрист не се открива в книгата Откровение, а в Йоановите послания. Има известна градация в това как Йоан използва термина Антихрист. На пръв поглед се виждат две отделни едно от друго използвания на думата, които се различават от единствено и множествено число. Първо Йоан 2.18 явно говори за Антихрист в бъдеще време като знак на последното време и веднага прави паралел с Антихрист в множествено число. До тук примерът няма нищо чак толкова трудно за тълкуване, тъй като от само себе се е ясно, че в самото начало на използване на термина Йоан дава да се разбере, че има хора, които са противници на Христос, това ги прави антихристи, но има една особена личност, символ на последното време, която е Антихрист в единствено число, която Йоан ще спомене отново малко по-късно. В 1 Йоанова 2 глава 22 стих няма съмнение, че по време на Йоан е имало хора, които са отричали Христос. Йоан е наясно, че това не е просто някой негов съвременник, който отрича Христос, а явление като знак на последното време. Нуждата от това обобщение идва от предното използване на думата в стих 18. Йоан не оставя съмнение, че докато говори за много антихристи, съвсем не отрича онзи бъдещ антихрист, който е и знак на последното време. 1 Йоаново 4 глава 3 стих е стихът, който обърква онези, които смятат, че няма историческа фигура антихрист. Защото тук Йоан използва термин антихрист с определителен член, което говори за една единствена посочена от писанията есхатологическа фигура на бъдещ антихрист. Още по-фрапиращ е факта, че Йоан посочва, че този антихрист има свой дух, терминология и описание, която е твърде близка до тази на звяра в Откровение, дори и за една обикновения читател. Тук Йоан не говори за антихриста, за духа на антихриста. Определена личност с духовно явление, което подготвя нейното физическо явяване в последните дни. И накрая 2 Йоаново 1.7. Този пример е изключително важен за Йоан, както и за бъдещето време, за което говори, защото според този стих всеки, който не изповядва Исус Христос в плът, е антихрист. Нека обобщим. От четирите използвания на думата антихрист в Новия Завет става ясно, че Йоан използва множествено число на думата за лъжеучители и измамници, но когато е използва в единствено число с определителен член, има предвид една определена бъдеща фигура, която притежава определен дух, отричащ Христос и Отец и се отнася към едно определено ескатологично време. И не на последно място, учениците на Йоан, Поликарп, Ириней, Хиполит свързват неизповядването на Исус Христос в плът като опит на антихрист да установи свое царство на земята и свой милениум, замествайки физическото присъствие на Исус Христос в плът и то възкресен. Този опит налага битката при Армагедон, при който Исус Христос физически побеждава с вяра и физически установява своето царство на земята, в което Той царува лично и физически възкресен. Всеки противник на физическото царуване на Исус Христос в историята, според Йоан, е антихрист. А какво вярва ранната църква за антихрист? Дидакията, учението на апостолите, писано през 70-те години, казва: и тогава измамникът на света ще се появи, представяйки се за сина на Бога, и той ще прави белези и чудеса, и земята ще бъде предадена в ръцете му. Ириней в против ересите пише: но когато този антихрист ще унищожи всички неща в този свят, той ще царува 3 години и 6 месеца и ще седи в храма в Иерусалим. И тогава Господ ще дойде от небето в облаците. Тертулиан казва: наистина според нашия възглед той е антихрист, както е получавано и в древните и в новите пророчества, и от апостол Йоан, който казва: много лъжепророци вече излязоха в света, предшественици на антихрист. Кирил Иерусалимски тълкува Даниил 7 глава 24 стих така: предсказан антихрист трябва да дойде, когато времето на Римската империя ще се изпълни и краят на света е близо. А блажен Августин записва:
Пророческото видение на Даниил съдържа 4 звяра, символизиращи 4 царства, и четвъртото е завоювано от онзи цар, който е разпознат като антихрист, и след него вечното царство на човешкия син, това на Христос. Реформаторите също вярват в една определена личност, която е антихрист. Всъщност, ако има нещо, в което всички реформатори да са съгласни, това е, че папата в Рим е антихриста. Това твърдение започва с Данте Алигиери, който още през 1310 година оприличава римокатолическата църква с блудницата от книгата Откровение. 70 години по-късно Уиклиф не само нарича папата антихрист, но и твърди, че онзи, който свещениците виждат като господар и папа, е 8-я рок на звяра. Тази традиция продължава през първо реформаторите като Франциско Петрарх, Джон Милец, та чак до Джон Първей и Ян Хус. Мартин Лютер обобщава с думите: кой друг е човека на греха и сина на погублението, освен онзи, чието учения и наредби увеличават греха и погублението на души в църквата, докато самият той седи в църква, все едно е сам Бог. Всичко това векове наред се дължи на папската тирания. Калвин е още по-драстичен, като пише: отричам го да е викар Христов, който свирепо преследва Евангелието и демонстрира чрез поведението си, че е сам антихрист. Джон Уесли пише: той е човека на греха, защото увеличава греха, който се въздига над Бог, приема поклонение и твърди, че има най-високата сила и титла, които принадлежат единствено на всемогъщия Бог. Тиндел пък казва, че доктрините, наложени от папата, са произлезли от самия дявол. Джон Нокс твърди, че римокатолическата църква е сатанинската синагога, нейната глава е самия папа. Филип Менехтон, двигателят на реформацията и умът зад нейната теология, който стои до Лютер, казва: римският понтив с неговия орден и цялото си кралство е антихриста. Цвингли пише: уверен съм, че силата на дявола и властта на антихриста са съсредоточени в папството, което трябва да бъде разтурено. А короната на реформацията, Уестминистърската декларация на вярата, постулира: нито по какъвто и да е начин папата може да бъде глава на църквата, но той е този антихрист. Така че да се твърди, че антихрист е само дух, без да е специфична личност, просто не е протестантско учение. Не е учение на реформацията. Нещо повече. То противоречи на богословието на ранната църква, на апостолската дидакия, на Ириней, Хиполит, Терториан, Кирил Иерусалимски и Августин. И най-важното, едно такова учение просто не е библейско. Написаното от апостол Йоан и в посланията, и в Откровение визира една определена ескатологическа личност, антихрист или звяра, която опонира на Исус Христос, който идва за да установи милениум на земята в едно истинско, реално и физическо пришествие. Според апостол Йоан и според ранната църква, всеки, който не изповядва идването на Исус Христос в плът, е носител на духа, който се идентифицира с антихриста. Няколко факта за милениума вместо въведение. Милениумът е ясно и недвусмислено описан в Откровение 20 глава и заедно с еврейските пророчества от Стария завет формира доктрината за очакваното реално и физическо Божие царство на земята, над което царува възкръсналия и физически присъстващ Христос. Поне така го вярват евреите, ранната църква, църковните отци и реформаторите. Милениумът ще трае 1000 реални години. Не един ден, не 2000 години, не други измислени цифри, а 1000 реални години. Поне така казва Библията. Тези 1000 години трябва да се случат след пришествието, защото в милениума Исус Христос е на земята, физически и реален. Най-важното реално събитие в милениума е пълното поклонение на универсума пред Агнето. Софония 3 глава 9 стих дори казва, че това поклонение ще става с един език. В милениума няма да има други религии и други политически сили. Агнето царува над царете и господства над господарите. Без това поклонение за 1000 години просто няма милениум. Второто реално събитие в милениума е възстановяването на Давидовото царство, което означава телесно възкресение на Давид и на старозаветните светии. Без това възкресение няма милениум. И третото реално събитие е връзването на Сатана за 1000 години. Отново, не един ден, а един милениум. Без това връзване, което ще се осъществи от истински ангел с реални вериги, няма милениум. Така по него вярват плеяда църковни отци и повечето от реформаторите. Тертулиан, Амброзий Милански, Лаодикийските отци, Милет Сърдийски. Юстин Мъченик в своя диалог с евреи на Трифо потвърждава вярата на ранната църква в един реален и истински 1000-годишен милениум. Самият термин на 1000-годишно царство милениум е създаден именно от ранната църква, за да опише вярата им в истинско физическо Божие царство на земята. Гностиците са първите в християнската история, които отхвърлят милениума. След разпадането на Рим през 4 век, Августин Блаженни пише своя монументален труд "Градът на Бога", в който обобщава две тълкования на милениума.
Първото е сегашен постмилениизъм, с което Августин твърди, че той и църквата вече живеят в милениума, като казва: Божието царство вече е изявено в църквата, така че църквата дори сега е в милениума, в който се увеличава влиянието й. И дори сега църквата е царството на Христос и небесното царство. И дори сега светиите му царуват с него. Градът на Бога, книга 20. Това твърдение е основано на християнизирането на Римската империя, но когато тя се разпада, Августин коментира, че въобще няма да има милениум, тъй като Божието царство е духовно и то не може да бъде земно царство. Както много други ранни християнски апологети, Августин вижда духовната реалност на Божието царство като по-истинска и по-реална от реалността на тяхното съвремие. В края на Градът на Бога обаче, Августин започва да се страхува, че небуквалното тълкуване на Библията е твърде алегорично и пише за идването на реален антихрист, който ще царува 3 години и 6 месеца, както и за реално връзване на дявола, като коментира Данаил 12 глава така. Този, който чете този текст, дори полузаспал, не може да не види, че царството на Антихриста ще е страшно и въпреки и за малко време ще атакува църквата преди Божият съд да доведе до вечното царуване на светиите. Градът на Бога, глава 23. След изтичането на реалните 1000 години от времето на ранната църква, папа Силвестър обявява, че Иерусалим трябва да бъде освободен и започва 300 години на войни и кръстоносни походи. След изтичането на реалните 1000 години от времето на Августин Блаженни започва реформацията. Реформаторите са убедени, че успехите на християнската култура, които Августин визира в Римската империя, са отдавна потушени от покварата и корупцията на папската религиозна система. Всъщност, повечето от 95 тези на реформацията, които Лютер заковава на портите на Витенбергската катедрала, се занимават не с богословие, а преди всичко с религиозната класова система, наложена над Западна Европа от папската непогрешимост и продажбите на индулгенции. Затова реформаторите не само приемат, че ще има милениум, но и твърдо изповядват, че не живеят в милениума, тъй като тяхното време е времето на Антихриста, който е папата в Рим, както и самият Лютер записва. Убедени сме, че папството е седалището на Антихриста. Папата е реалния, истински, последен антихрист, за който цялото писание говори и който сам Господ скоро ще унищожи в светлостта на идването си, което и ние очакваме. Единственото нещо, което може да ни утеши в тази последна диспенсация, е съдният ден и вярата, че Господ ще владее във вечността. Ултимативно всяко безбожие ще изчезне. Много реформатори се съгласяват с Августин, че Божието царство не е земно, с което отхвърлят и множеството средновековни спекулации за края на света. Затова и реформацията, която Лютер започва, не прави опит да трансформира обществото, защото вижда историята като падение и корупция на църквата чрез папската религиозна система. Звучи точно като есхатологичен песимизъм и това не е много далеч от истината. Всъщност, Лютер е силно повлиян от богословието на Бернард от Клерво, който вижда историята на църквата разделена на 3 епохи. Ерата на църковните отци и мъчениците, ерата на еретиците и апологетите и ерата на последните дни с корупцията на църквата и антихриста. Подобно разделение на историята прави Йоаким Феере, който твърди, че 3 епохи са тези на Отец в Стария завет, Сина в Новия завет и Святия Дух в настоящата ера. Лютер вижда своята роля именно в тази 3 епоха и затова интерпретира книгата Откровение в светлината на турските нападения от 1529 година. Хенри Булинген потвърждава това, като пише: Малкият рок е царството на Мохамед, на сарацините и на турците. Джон Калвин също вижда себе си в епохата на мерзостното царство на папата, като казва: Данаил и Павел предсказаха, че Антихрист ще седи в Божия храм. Ние смятаме римския понтив за водач и знаменосец на това нечестиво и омразно царство. В неговите църкви Христос е наполовина погребан, благовестието е потиснато, богоугодността е изгонена и Божието поклонение е почти отменено, в които всички неща са в такова безредие, че да приличат повече на Вавилон, отколкото на святия Божий град. Институти на християнската религия, книга 4, глава 2. А умът на реформацията Филип Менектон обобщава: Истината е, че без никакво съмнение римския понтив с цялото си царство е самият Антихрист. Така в Солунците Павел ясно казва, че човекът на греха ще управлява в църквата, издигайки себе си над поклонението пред Бога. Сигурното е, че папите управляват църквата като своя и използват името й, за да конституират идоли. Корпус Реформаторум Диспут 56,
том 12. В заключение още няколко характеристики на милениума, които още не са се случили и няма как да се случат преди пришествието. Светлината на планетите ще се увеличи 7-кратно. Животните ще са променени и няма да има хищници. Пустинните и запустелите места ще разцъптят свръхестествено. Плодородният сезон няма да свършва. Всички проклятия ще бъдат премахнати. Всички болести ще бъдат премахнати. Всички умствени или физически деформации по рождение или вследствие на злополуки и нещастие ще бъдат премахнати. Човешкият живот ще бъде продължен до безкрайност. Докато всичките тези неща не станат реалност, библейският милениум е само теория. Като въведение в 50-та есхатология е нужно да се отбележат няколко разлики с новите харизматични църкви, чието често променящо се богословие произвежда противоречие в теология, практика и идентичност. Това са нещата, които научаваме от Библията, от църковните отци и от реформаторите относно последните времена. Първо, има грабване на църквата и ако съдим по библейските доказателства, то е преди голямата скръб, а не след нея. Второ, Антихрист не е само дух, но и физическа личност, свързана с есхатологията на последното време. И трето, няма милениум без физическото присъствие на Христос, който се завръща победоносно на земята със своите светии, които преди това са грабнати в небето. 50-та доктрина на пълното Евангелие включва първо спасение по благодат, второ освещение като второ дело на благодата, трето кръщение със Святия Дух задължително с белеги говорене на езици, четвърто изцеление в изкуплението на кръста и пето премилениална есхатология. Постмилениалната есхатология не е характерна за класическите 50-ни църкви. Свободните 50-ни Божии църкви в България никога не са били преки приемници на диспенсационализъм от баптистски тип. Класическото 50-но богословие разпознава действието на Святия Дух във всяка ера на човешката история и приемайки петкратното служение и дарбите на Духа, 50-то богословие категорично отхвърля, че действието на Святия Дух е ограничено само за един период в църковната история. Нито пък може да се съгласи, че Святия Дух ще бъде отнет по времето на скръбта и хората ще трябва да се спасяват чрез смъртта си, просто защото няма спасение чрез дела. Единственото спасение, за което Библията говори, е чрез вяра в спасителното дело на Христос на кръста. Единственият водител на човек към Бога е бил, е и остава Божият Святи Дух. В това отношение женският род на това, което се отнема в Ефесяни 2 глава, е църквата, която днес възпира появата на Антихриста. Отделянето от класическото 50-то богословие на харизматичните църкви днес се характеризира с смесеци от неохаризматични учения с извънбиблейски практики, ултракалвинизъм, клонящ към християнска деконструкция и социално политизирана есхатология за господство на църквата. Опасността е не в библейската доктрина, а в небиблейския дисбаланс на такива богословски течения. Апостолическият мандат за владеене произлиза от учението за царството сега, Kingdom Now Theology, директно свързано с експерименталното социално евангелие, Social Gospel, познато още като Liberation Theology, и неуспешно въдворено от редица правителства в Латинска Америка, а в някои случаи дори с цената на национален геноцид. Подобни тенденциозни философии прокарват есхатология на последните дни без грабване, без антихрист, без небесен Иерусалим, без надежда за вечността и дори земно царуване на църквата без физическото присъствие на Христос. Тези твърдения често биват прокарвани с опасната замяна на Божието Слово Библията с персонални или корпоративни откровения от отворен или условен тип. А отричането на библейско богословие в полза на отворени откровения неминуемо води до деформация на истинската протестантска идентичност. На евангелското движение в България тепърва предстои да се изправи пред тези постмодерни фантомни теологии, за да запази своето идентично, историческо и изконно богословие. Противното би довело до нова духовна криза. Есхатология 101. Молитвата Отче наш гласи да дойде царството ти, а не да дойде царството сега и на момента. Последната фраза обособява и всяко богословие от типа царство сега, което произлиза от консуматорския менталитет на нашето съвремие. Добрата новина е, че царството на Бога не може да се оприличи с Макдоналдс и нам не е дадено да знаем времената и годините. Молитвата да дойде царството ти, или по-стария на буквален превод от оригинала крепко царство твое или дори яко царство твое, е молитва за едно очаквано бъдеще на ескатологическа надежда. Иначе, ако вече бяхме в царството, защо Исус би ни заповядал да се молим за идването на царството? Есхатология 201. Проявите на царството са явни и днес, както Христос каза в Матей 12 глава 28 стих, но ако аз чрез Божия дух изгонвам бесовете, то Божието царство е дошло върху вас.
Същевременно, Библията говори за множество други белези на царство, които явно се изпълняват едва след физическото завръщане на Христос, например Откровение 19 и 20 глава. Всъщност, самият Исус характеризира царството като наближило, а не като дошло. В Лука 10 глава 9 стих и там 10 глава 11 стих, 21 глава 8 стих и 21 глава 20 стих. Интересно е, че във всички български преводи на Библията думата наближило се среща само в Лука и само относно есхатологията на царството. Единствено синодалното издание използва и в Яков 5.8 относно наближаващото или наближилото Господне пришествие. Есхатология 301. Някои постмилениални поддръжници твърдят, че царството не е от този свят, но е на този свят, цитирайки Лука 17.21. Само че стихът казва в вас е, т.е. на този свят, чрез физическото присъствие на църквата, което означава, че царството се изявява в физическо изцеление, чудеса и сила, но ще бъде утвърдено едва при физическото завръщане на Христос на земята. Есхатология 401. Явно е, че Библията показва белезите на царството сега, заедно с бъдещи белези на царството, които остават да се изпълнят с наближаването му и окончателното пришествие. Тоест, Библията не разглежда есхатологията като сега и после, а по-скоро я представя като едно постоянно, продължително пътуване през вековете до все по-близката и по-наблюдаваща среща на човечеството с Бога. Така имаме белези на царството и сега, и в бъдещето, което обособява прогресивната есхатология на петдесятното богословие в тезата сега, но не все още. Есхатология 501. Богословие Kingdom Now, или Царството сега, което казва, че Божието царство е вече на земята, е ерес, която ортодоксалното богословие отдавна отхвърлило. То определя Божието царство за едно определено време в историята, нашето, с което ограничава давността на вечността и открито отрича Божия суверенитет. Такова е богословието в основата на Social Gospel или социалното евангелие, характерно за държави от южноамерикански тип, в които диктаторски режим се налага в живота на хората и чрез богословие. Тоест, намеса в политиката на дадена страна, чрез преврат или насилствен режим, интерпретирано като Божие действие в историята. В речта си върху молитвата Отче наш от 10 февруари 1933 година, Хитлер също вижда себе си като Божия меч, който довежда царството на земята. Есхатология 601. Ако грабването в небето за вечността с Исус Христос оформя менталитет или мислене на оцеляване или обреченост, както някои твърдят, то какво оформя едно вечно оставане на планетата Земя без физическото присъствие на Христос, без истински и реален милениум и де-факто бъдеще без Бог? Оформя менталитет, който не се нуждае от Божията намеса, а разчита на едноличното развитие на църквата до позиция на надмощие, подобно на позицията, която има Римската империя. А как да се представим това господство на църквата по време на голямата скръб? Или нея трябва да изключим от Библията? Есхатология 701. В историята, която Библията разказва от Битие до Откровение, виждаме хора, които са взети или грабнати. Енох, който ходи по Бога, Мойсей, който яде с Бога, Илия, който яде от Бога, Елисей, който бе грабнат във върхушката, Филип, който бе пренесен до Азот, Павел, който бе занесен до третото небе, Йоан Богослов, който се намери в духа в Господния ден. Така че грабването е Библията от самото начало до нейния край. Това, което не виждаме в Библията, са хора, които живеят в Божието царство на земята преди Откровение 20 глава и то без Христос физически присъстващ в царството си. Есхатология 801. Църквата в България знае как да чака и да устоява през гоненията, надявайки се на идващото Божие царство. Такава църква не се страхува да мине през голямата скръб, ако това се наложи. Въпреки че за разумните девици, които са се изпълнили със Святия Дух, онези, които са живели живот на вяра и святост, като светило на светилник и град поставен на високо, това едва ли ще е нужно. Но отнемете очакването и надеждата на църквата и ги заместете с временни видения, ограничени в настоящето, и тя става само още една маргинална група от хора с политическа и социална или каквато и да е друга номинална и бездуховна цел. Защото само апостол Павел казва, че ако само в този живот се надяваме на Христа, то от всички човеци сме най-за окайване. Но има една земя от тук далеч, блаженна, хубава, о, весел бряг. Светите там стоят, светило са като денят, пеят и не мълчат слава век. Смърт няма вече там, страх или съблазън нам. Вика небесен глас, има слава и за нас. Къде е наши спас? Там ще сме.
се връща, мнозина тръгват, но пак се връща. Няма път назад, няма път назад. Ангели. Освен материалният свят, който познаваме с сетивата си, съществува един друг невидим свят, наречен духовен. В него обитават духовните същества в различни категории. Серафими, в Исаия 6 глава 1 до 7 стих, херовими, Битие 3 глава 24 стих, живи същества, описани в Откровение 4 глава 5 и 6 стих, архангели, описани в Колосяни 1 глава от 15 до 18 стих, демоните, а също така и вътрешният човек, наричан от Библията ту дух, ту душа и, разбира се, ангелите. Според евреите 1 глава 14 стих, ангелите са служебни духове, изпращани от Бога, за да помагат на вярващите. Ангелите имат тела, подобни по форма на човешките, описани в Битие 18 глава. Те имат души и лични чувства, те са духове с мъдрост и разум, за което говори 2 Царе, 14 глава 20 стих, 19 глава 27 стих и Ефесяните 3.10. В своята дейност ангелите воюват заедно с нас срещу силите на тъмнината, както е описано в Откровение 12 глава 7 до 9 стих. В тази духовна война нашето участие е с оръжията на пост и молитва според Даниил 11 глава от 1 до 21 стих. Ангелите пазят вратите на небесния град според Откровение 21 глава 12 стих. Те упражняват съд според Битие 19 глава, също така Деяния 12-23, Откровение 8 глава от 1 до 9 стих и там също 15 глава от 1 до 16 глава 2 стих. Те служат на светиите според 3 Царе 19 глава 5 и 7 стих, Даниил 6 глава 22 стих, Евреите 1.14. Управляват народи според Даниил 10 и 12 глава. Ангелите пеят пред Бога според Лука 2 глава, Псалом 103, 148, Откровение 5.11. Те водят грешници до благовестието според Деяния апостолски 10 глава 3 стих. Помагат на проповедниците в проповядване на вечното Евангелие според Деяния апостолски 8 глава 26 стих. Ангелите се явяват със съновидение, когато имат специално послание за нас според Матея 1 глава 20-24 стих. Те предават послания и откровения от Бога, 4 Царе 21 глава. Ангелите тълкуват откровения на Бога, както виждам в Откровение 4 глава от 1 стих нататък. Служат пред Бога, Откровение 8 глава, 14 глава, 15 и 19 стих. Връзват Сатана в Откровение 20. Събират Израел в Матея 24 глава, 31 стих. Предпазват светиите в Псалом 34.7, Псалом 91, Деяния на апостолски 12 глава, от 7 до 10 стих. Ангелите разделят доброто от злото, както четем в Матей 13 глава, 39 до 41 стих. Приемат духовете на починалите в Лука 16 глава и 22 стих. Извършват Божията воля, Деяния 5 глава, Деяния 10 глава. Носят отговори на молитви, както четем в Даниил 9 глава, 21 до 23 стих. И придружават Христос на земята при пришествието му. Матея 16 глава, 27 стих, 25 глава, 31 стих. Ангелите съществуват в определени категории, т.е. има ясна иерархия, както следва. Архангели, херовими, серафими, обикновени ангели. Ангелите са разпределени в различни географски местоположения, както показват следните примери. Михаил, княз на Израел в Даниил 10 глава, князете на Персия и Гърция отново в Даниил 10 глава, а и в Откровение 11 глава 7 стих, 17 глава 8 стих и така нататък. Има само 3 ангели споменати в Библията по име. Това са Михаил, Гавраил и Луцифер в Исаия 14 глава 12 стих. Тук малко западналите ангели. Библията разказва, че когато Луцифер се възгордял и поискал да вземе място на Бога, той бил наказан и пратен в поднебесната. Исаия 14 глава 12 стих. С него паднали и последвалите го в бунта срещу Бога, 1/3 от небесните ангели, за които четем в Откровение 12 глава 4 стих. Днес те съставляват неговото воинство. Ефесяни 2.2 и в същата книга Ефесяни 6 глава 12 стих. Те организирано и постоянно воюват срещу светиите, за да завладеят безсмъртни човешки души за вечността. Словото обаче твърдо заявява, че чрез жертвата на Исус Христос на Голготския кръст, Сатана и неговите ангели са вече победени. Откровение 12 глава 7 до 9 стих. Ангелът Господен. В Библията един ангел получава особено внимание. Той е наречен ангелът Господен в Деяния апостолски 7 глава 35 стих и 1 Коринтяни 10 глава 4 и 9 стих.
Наречен е ангелът на неговото присъствие в Исаия 63:9. Има различни теории за неговият произход и за неговата мисия, но в по-голямата част, когато Библията говори за ангелът на Божието присъствие, тя има предвид самият Господ Исус Христос. Това появяване на Христос в Стария Завет, преди въплъщението, се нарича теофания. Псалом 34 глава, 7 стих. Ангелът на Господа се опълчва около ния, които му се боят, и ги избавя. Йов 1 глава е там 10 стих. Не си ли обградил от всякъде него и домът му и всичко, що има? Благословил се делата на ръцете му и имота му се умножил на земята. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Няма път назад, няма път назад. Възкресението е това дело на суверенната Божия сила, чрез което Той връща живота в мъртвото човешко тяло, обединявайки физическото и духовното. В такъв смисъл, Възкресението е пресъздаване на оригиналното творение на Бога в първоначалния му вид. Има 10 временни възкресения в Библията. Синът на вдовицата от Сарепта, синът на Сунамката, предопера до Елисеевите кости, Йон в корема на рибата, дъщерята на началника на синагогата, синът на вдовицата от Наин, Лазар, Тавита, апостол Павел и Евтих. 3 от тези случаи с директната намеса на Исус Христос. Исус Христос е първият плод на вечното възкресение. Той възкреси себе си чрез собствената си сила. Именно за това ние имаме основание да вярваме, че Той има силата да възкреси и нас в последния ден. Христовата възкресенска сила дава победа над смъртта, над ада, над дявола, над греха, над болестта и над времето. Библията говори за 2 вечни възкресения. Целта на вечните възкресения е съд за наказание или за награда. Първото възкресение е възкресение на вярващите при милениума или 1000-годишното царство за вечен живот. То включва старозаветните светии, видяни в Иерусалим в деня на разпятието, християните умрели в периода между кръста и грабването, 2 свидетели от голямата скръб, старозаветните светии и светиите убити през времето на голямата скръб. Второто възкресение е след милениума и това е възкресение на невярващите за вечно наказание. 3 съдилища са посочени в Библията. Христовото съдилище при грабването на църквата, където праведните ще бъдат съдени за получаване или изгубване на наградите. Славният престол на Христос, съд на народите в края на голямата скръб, и големия бял престол, съд над нечестивите и нападналите ангели. Вечното наказание е реална вечност в огненото езеро. Това не е временен процес на очистване, а истинско, физическо, духовно и емоционално разделение от Бог в вечно страдание за вечността. Това е вечност без познание за Бога, както е писано: аз никога не съм ви познавал, махнете се от мен вие, които вършите беззаконие. Библията говори и за 5 вечни награди или венци. Нетленен венец за победителите, венеца на живота за мъчениците, венец на славата за пастирите, венец на праведност за всички уния, които са обикнали неговото явление, и венец на радост. Вечен живот е възможен единствено и само чрез вяра в Божия Син Исус Христос. През цялата човешка история критерият за спасение е бил един и същ. За да бъде човек спасен, той трябва да бъде привлечен от Бога, да се покае, да се новороди от Святия Дух и да изповяда, че Исус Христос е Господ.